Здравейте всички, час 2. Приключих час 1 без да искам, защото го спрях. И имаме 4 секунди. Да знаете, че го спрях. Нищо не сте пропуснали. Така си мисля. Не сте пропуснали, че я спечелих. Спокойно. Request back. Сега да Лавахан. Окей, Лавахан. Ние сме против Лавахан. Ние мразим Лавахан. Ти просто не замисли, защото ние можем да бием Лавахан. Така се. Да, я убил Лавахан. Зап! Как ви го убихте? Тия две москитарки. Двете москитарки. Да имах трите москитарки. Няма да стане. Няма да стане. Неговата пека е... Убита. Че пък да сложа още една. Още една пека. Пека! Чакаме пеката. Нова пека идва. Ядосвай се колкото си искаш. Идват 3 пеки. Едната пека много да тръгне към Кинг Тауър. Няма да стане, бе, браток. Падок. Няма просто да стане, откажи се. Откажи се. Откажи се. Еде! Той има 200 живот. Само трябва да го убием. Ти тръгвай за дефенс. Аз тръгвам за атак. Дефенс. Аз стоям за атак. И само на няколко скелечета. Това ли ти беше Мега Найта? Да. Всички просто се ядосват срещу нас. Ние сме GG Request. След тази битка свършвам клипа и ние просто ще си играем часа. Спокойно, хора. Няма да гледате. Ще гледате 2 части обаче. Getting tricky. Surprise. След това сигурно ще просто и ще отворим краун честа. Може и оттам не се падне още една легендарка. Ще знаете. Спасение! Дори не трябваше. Всъщност трябваше. Електроизър. Имаме Witch, имаме Fire Wizard, имаме Electro Wizard. Сега нямаме. Сега имаме само Electro Wizard.
Сега, какво ще правим? Какво ще правим? Аз нямам нищо, аз нямам елексир. Една секунда. Не го. Добър начин. Убий ги. После ги убий това. Още една пека идва веднага. Две пеки да са 40 ти да се предадеш. Това може да не убият пек. Не, сега няма. Даже не убият код. Не знаеш, ако може да страйкне всичко. Може. Той може и да убие всичко. Ако бяхме защитили, може ние да спечелим. Мама. Нищо няма ми стане за този случай. Освен Мега Найт. О, не. Не! Не! Я ми убиеш Мега Найта! Не! Мега Найт! Може ли да слоп? Първата ни битка, където сме загубили. Те също ще иска кой е пада. Ще иска ли? Няма да иска реквест. Защото загубихме. Макар че аз да направих нарочно да спрем, защото... Open. След 3-2. Gold. Няма легендака. Само сега да отворим това и да приключим просто. Супер. Да, слабо. Благодаря, че гледахте клипа. До скоро!